В полите на Витоша, сред южните склонове на Стара планина, възникват Драгалевският, Кремиковският, Илиинският, Урвичкият. Така окончателно е създадена Софийската Света гора, обединяваща 14 манастира, начело с Бистришкия, Свети Георги. След завладяването на балканските земи от османските власти, именно в Софийско започва процеса на възстановяването на западналите манастири и църкви. Пръв софийският болярин Радослав Мавър, със съзнанието за продължаване на традицията на миналото, обновява и украсява през 1476 година старата от времето на Иван Александър църква в Драгалевския манастир. Малко по-късно, в 1493 година, друг софийски болярин Радивой възстановява Кремиковския манастир. През 16 век София става едно от най-важните книжовни средища по българските земи. По това време той е един от главните градове в Османската империя на Балканите, в който преуспяват занаятите и търговията. В града работят писатели, книжовници, преписвачи на книги. Трябва да се спомене, че първите опити за възстановяване на традициите на българската зографска школа след век застой са пак тук, в Софийската Света гора. Стенописите в Драгалевския манастир са от 1488 година, в църквата на Метоха Орлица и в Кремиковския манастир от 1493 година. В един от малкото запазени автентични документи от българското средновековие, началото на рилската грамота на цар Иван Шишман, можем да прочетем: нещо благочестиво и много приятно и похвално за всички христолюбиви царе е това, да обичат и да имат горещо желание към светите и божествени църкви, в които се изписват образите на богочовека и на неговите светии, защото царят се украсява с венец, с многоцветен бисер, но също така и с благочестие и вяра към Бога, и с почитание към светите негови църкви. Право на режисьор, този път се е постарал сериозно. Господин Демоски, всъщност аз първият въпрос го зададах. Кое обуславя край София да се появят, беше казано, 14 манастира, всъщност те са над 30 с разрушените. 14 целенички и до сега. Но археолозите са открили основите и полуразрушените сгради на общо около 30 манастира в Софийско. Кое обуславя появата на толкова много обители около град София или Средец през средните векове? Като имаме предвид, че дори в градове като Преслав до сега са открити 8 манастира. В Плиска само един, Несебър 5, Созопол 5. Средец не е бил по-голям или по-важен град от тях? Да, сега аз първо бих казал, че има едно понятие, което съществува в науката, за така наречената Средецка Мала Света гора. След това възниква понятието Софийска Мала Света гора. Средецка. Средецката, т.е. през средновековието, е съвсем друга. Тя обхваща 14 духовни средища, т.е. 14 манастира, като, както беше споменато и във филма, нейна лавра или средищен манастир се явява Бистрическият манастир Свети Георги, който Бистрическият манастир. Нека да знаят. Да, в село Бистрица. Бистрическият манастир е който сега не съществува манастир. И на негово място сега е селската църква. Под негово управление са беле, искам да ги изброя манастирите. И това са все манастири, както ще видим, които са в полите на Витоша. Или в самата Витоша. Това е Боянският манастир Свети Пантелеймон. Това е да. Църква. Тоест днешната църква е била манастирска, да, църква всъщност. Да. След това Бистришките манастири Света Петка и Свети Петър, Владайският манастир Света Петка, Германският, за който стана дума, че е един от най-ранните свети Иванарински, Тръгалевският Света Богородица, Железнишкият Свети Дух, Кладнишкият Свети Никола, Кухалянският Свети Архангел Михаил, Лозенският Свети Спас, Симеоновският Свети Архангел Михаил,
Студеничкият манастир Свети Георги и Гурвичкият Свети Никола. Това фактически са манастирите, които са обхващали Средецката Мала Света Гора. Град Средец от края на 14 век, наричен София. В околностите на София, вече в самата Софийска епархия, е имало според някои автори около 100, според други около 120 манастира. Вече през вековете на турското робство, или както аз наричам този период, 15-17 век, предвъзрожденския период, възниква и функционира Софийската Мала Света Гора, която обхваща вече оцелелите манастири от Лозенската планина, като се започне от Лозенския манастир, по полите на Витуша, на Люлин планина, на Стара планина, където влиза тук вече Илиянският манастир, Кориловския манастир. Даже се простира чак до Годичкият манастир Свети Дух. Така, в този голям диапазон съществува така наречената вече Софийска Мала Света Гора, която развива твърде активна дейност през този предвъзрожденски период. 15-17 век. Да. Първите два века на турското робство. Интересното обаче е, че през периода на Възраждането тази Мала Света Гора запада. И вече не е онази, която е през 15, 16 и 17 век. Аз, като се сблъсках с това нещо, останах твърде впечатлен, но това не е само мое мнение. Това е мнение и на тогавашният първи екзархийски митрополит в София, Мелети, който след създаването на екзархията, като дошъл в София, трябвало да прати едно донесение, колко манастири има в неговата епархия и какви са. И аз намерих този интересен документ и го публикувах на времето списъка. Колко е имало? Наистина, 1870 година. Ето списъка, той ги изброява. Тук са изброени 25 манастира. 25 обаче, манастир. Какво е интересното? Интересното, че той в уводната част на писмото си, преди да почне да изброя манастирите, казва, че софийските манастири са много дребни и незначителни. Те се състоят от една проста църквичка, няколко полусъборени постройки и много от тях нямат монашеско братство, а имат някой си настоятел, в това число и цивилно лице от близките села. И за да не бъда голословен, аз искам да прочета... Той как обяснява опадъка, защото аз имам някакво обяснение. Ще го кажа след като чуя неговото. Той не го обяснява. Аз ще го обясня това нещо, защото и аз имам свое мнение. Но аз искам просто да прочета той как е написал състоянието на Драгалевския манастир, за който казахме, че е царски манастир, създаден по времето на... Сега не е ли седалище на патриарха? Сега там е, бих казал... Да, той предпочита повече троянска езда. Частната резиденция на патриарха, но той ходи там от дъжд на вятър. И стои затворено едно огромно помещение, където могат да се настанят много деца, казва, гости през почивните дни, тъй като манастирът не приема такива. Но нека да чуем какво пише Мелети за Драгалевския манастир. Да, интересно ми. Какво представлява като архитектурен ансамбъл? Казва така. Манастирът се намира на село Драгалевци на 2 часа път от София. Църквата твърде малка. Освен две стайки, т.е. две стаички, всички други, около 6-7 постройки, приличат на ахъри, т.е. на обори, и са готови на падание. Селският вдовец, свещеник, поддържа манастира, който има около 500 глави кози, овце и 60 глави едър рогат добитък. Освен това, манастира притежава 10 коси ливади, т.е. 10 коси означава мярката, която един косач може да окоси за един ден. И притежава също 20 трала земя. Тоест, ето какво е Драгалевския манастир. Добре, това е състоянието. Дайте да говорим причините, поради които възникват тези манастири и ролята, която изпълняват. Причините за възникването... Не толкова в живота на средновековна България, колкото в уния страшни векове на робството, когато... Сега, въпросът беше, българите нямат много манастири. Защо толкова много? Аз ще отговоря. Защото първо трябва да погледнем какво става в Средец. Защо има толкова много църкви? Значи, в Средец при падането по турско робство